Супер. Тогава до днес не е променено нищо, така че това е. Нямам нищо. Решихте ли в национален отбор или клубен? Какви са желанията ви? Чувствам се малко неприятно. Господин Педерска, трябва да има ръжи, трябва да се знае вашето бъдеще. Надявам се в най-скоро време. Близките дни. Ще видим. Преди нова година. Най-вероятно.